Със специална 3D техника в Тутракан започва дигитализацията на най-ценните движими и недвижими архитектурни и археологически паметници от античността до наши дни. Каква е целта на създаването на този виртуален музей? В репортажа на Любомир Добрев. Освен археологическите артефакти в града, на дигитализация подлежат и движими архитектурни ценности от историческия и археологическия отдели на музея. През 3D камерата и специализираната техника на дигиталния център ще преминат общо 730 единици, сред които и ценни фотографии, архивни документи и книги. Става въпрос, че тези обекти могат да бъдат изгубени в даден момент и така те да бъдат запазени. Като има предвидено в проекта заснемане на 3D на цели сгради, освен на тези културни паметници, на движимите културни ценности. Съответно, други движими културни ценности, които могат да бъдат унищожени във времето, тъй като са, да речем, крехки керамични съдове, които в период на бедствие или по невнимание биха могли да бъдат по някакъв начин повредени. Сред най-ценните недвижими паметници е и крепостта от римско време Трансмариска, на която ще бъде направена и цифрова хипотетична реконструкция. Всъщност целта на цялата тази дигитализация е да споделяне на културното наследство и широк достъп до наследството на нашия край. Освен това, чрез дигитализацията ще се запазят някои от културните ценности, които вече са в по-лошо състояние. Със създаването на специалния сайт с дигитализираните артефакти на Тутракан, вече всеки българин, а и чужденец, ще може от произволна точка на света да влезе и да разгледа в един реалистичен вариант историческото богатство на този древен град. Забийайте новините от Тутракан, аз съм Любомир Добрев.